Катастрофата е станала около 23 часа тази нощ. Два леки автомобила се сблъскват челно. При тежкия инцидент са загинали трима души, а други двама са откарани в тежко състояние в болницата в Казанлък. Колите са смачкани до неузнаваемост. В единият от автомобилите са открити няколко бутилки с алкохол, но все още няма информация дали шофьорите са употребили такъв. Заради инцидента подбалканския път беше затворен. В резултат се образуваха километрични опашки от автомобили в двете посоки. По-късно движението беше пуснато.